Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Ревенов. Денят е вторник, 4 октомври 2016 година. Както ви обещах, днес ще поговорим за унгарският референдум. Унгарският референдум за разселването на мигрантите и реакцията в Европейския съюз на унгарския референдум. Както знаете, в Унгария в неделя се проведе референдум с един въпрос. Съгласни ли сте Европейския съюз да заселва неунгарски граждани на територията на Унгария без разрешението на унгарския парламент? Какви бяха резултатите от референдума и какви бяха реакциите в Европейския съюз? Какви бяха и реакциите в българските медии, също е интересно, на този референдум? По всички тези въпроси ще говорим с моя гост. А моя гост е Тама Шейно Секереш, член на младежката организация на Фидес, това е унгарската управляваща партия, дясно-консервативна партия, член на Европейската народна партия, партията на премиера Орбан. Също така, член на Боянския клуб, член на обществото Орбан в България, това е обществото на родителите за българския авторитет и напредък. Така. На българо, така, унгарското дружество за приятелство и още много неща можем да кажем. Здравейте, Тамош, не за първи път гостувате тук. Днес обаче темата е по-особена, защото, както знаем, нашите зрители също вероятно знаят, референдумът се състоя, резултатите бяха съкрушителни, 98% горе-долу от участвалите в референдума унгарски граждани отговориха с не на този въпрос, дали са съгласни, дали са съгласни да се заселват неунгарски граждани на територията на Унгария по решение на Европейския съюз без съгласието на унгарските власти, на унгарския парламент. Само че в референдума участваха под 50% от унгарските избиратели, което даде повод за много интересни реакции. Сега ще се опитаме да анализираме както реакциите, така и това, което последва от страна на действие на унгарските власти, на унгарското правителство. И всъщност какво означават резултатите от този референдум. Така, темата на предаването, унгарския референдум и реакциите в Европейския съюз, ще я видите след малко изписана на екрана, както и въпросът, ето, видяхте темата, както и въпросът в нашата традиционна SMS-анкета. Аз съм реших този път да ви задам на практика абсолютно същия въпрос в нашия импровизиран тук SMS-референдум. Същия въпрос, който беше зададен и на унгарските граждани. Само че ще го задам за нас, за България. И така, уважаеми зрители. А вие съгласни ли сте Европейския съюз да заселва в България, на територията на България, не български граждани, чужди граждани, без разрешението на Народното събрание? С други думи, казано простичко, съгласни ли сте да не оперят някакви квоти, по които трябва да приемаме някакви си там, които те ги наричат бежанци, но всъщност в огромното си мнозинство са нелегални мигранти по най-различни причини. Въпросът също ще видите изписан след малко на вашите екрани и знаете как можете да отговорите на него, нали? Като изпратите SMS на кратък номер 1914 и отговорите с текст да или не. Да, ако сте съгласни, че Европейския съюз може и така без да ни пита нас, българските власти, българския парламент, да ни пише някакви квоти. Знаете, че имаше някаква квота определена за 1000 и вече забравих колко бяха. И 200 ли, или 600, но това е само първият етап. Утре могат да кажат 10 хиляди, други ден могат да кажат 50 хиляди и така. Там ще предлагам да видим кадри от реакциите, след като станаха ясни резултатите от референдума. Хайде да започнем с откъс от един репортаж.
Виждате, вече е изписан на вашите екрани въпроса. Виждате и номера, на който можете да изпратите SMS. Кратък номер 1914. Гласувайте с да или не. Въпроса. Съгласни ли сте Европейския съюз да заселва небългарски граждани в България без разрешение на Народното събрание? Така. Но, кратък откъс от репортаж на Евронюс за първите реакции, след като станаха ясни резултатите в Унгария. А какви са резултатите? Повтарям още един път. 98% от унгарските граждани казаха, че не са съгласни това да се случва в територията на Унгария. Но в референдума участваха под 50%, някъде около 43 цяло и нещо процента от имащите право на глас. И започваме с реакциите. Първи председател на Европейския парламент Мартин Шулц, както знаете, съпартиец на нашия виден политик Сергей Станишев, който се явява председател на ПЕС, партията на европейските социалисти. Мартин Шулц от квотата на тази партия е председател на Европейския парламент. Видео. Both Brussels and Budapest are claiming victory over the migrant quotas referendum. The former the low turnout, the latter that a majority voted against. Накратичко да ви кажа за какво става дума в репортажа. Няма да превеждам дословно, но Шулц смята, че резултатите от както го наричат в Евронюс, провалилия се референдум в Унгария, трябва да се използва за преговори по повод европейската миграционна политика. И казва тук, че точно сега е момент да се намери компромис между привържениците и противниците на тази мярка. И казва, че трябва сериозно да се подходи по този въпрос и така нататък. После в репортажа се обяснява защо е бил проведен референдума. И тук един от зелените, Европейската партия от зелените, от Белгия, твърди, че тези резултати от референдума ще е да улучат, ще е да подобрят много имиджа на Унгария, защото Орбан все пак не е успял да постигне желания резултат. И тук вече приказките как не трябва да се съди за народа, по неговия лидер. А този пък е Найджел Фарадж. Това е от партията Независимост на Великобритания. Той твърди, че вижда в унгарския референдум отгласи от Брекзит, от решението от референдума на Великобритания за излизане в Европейския съюз. И тук казва 98%, това е забележителен резултат. Да, не беше много висока активността, но в Унгария тази активност по принцип не е много висока. И напомни, че всъщност хората, които вчера са гласували против... Благодаря, колеги, достатъчно. Напомни, че хората, които вчера, които онзи ден всъщност вече са гласували против приемането на квоти за мигранти, са същите хора, които няколко години по-рано гласуваха за приемането на Унгария в Европейския съюз и в НАТО. И Фарадж казва, започвам да си мисля, че Брекзит оказва влияние на цяла Европа. Така, общо взето, представителите на Европейската комисия като цяло, чухте председателя на Европейския парламент и един от депутатите от Зелените, Европейската партия на Зелените, но представителите на Еврокомисията пък реагираха доста сдържано в коментарите си. Общо взето мнението беше, че приемат този резултат за сведение, но крайното решение трябва да бъде прието в Будапеща. И тук даже имам един буквален цитат, но няма да използвам, за да съкратя време. Видеото Маргаритис Схинас, официален представител на Еврокомисията, заяви: ние уважаваме демократичната воля на унгарците, както тези, които гласуваха, така и тези, които решиха да не гласуват, но правителството само трябва да реши как именно да постъпи с резултатите от този референдум. Аз само ще вметна по повод Европейската партия на Зелените, че в Европа отдавна върви една шега
за европейските зелени, които все повече приличат на диня. Отвън са зелени, ама вътре стават все по-червени и по-червени. Колкото повече озряват, стават все по-червени. Приключвам с коментара си до тук. Реакцията на Унгария. Факт е, че излязоха да гласуват по-малко от 50% от избирателите и това Орбан също го признава. Само, че Орбан заяви, че ще се слуша в мнението на тези, които са излезли да гласуват. Резултатите 98% са много категорични и хайде покажете отказ от изявлението на Орбан, след като излязоха окончателните резултати от референдума, колеги. Второ видео. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim, tisztelettel köszöntöm azokat, akik itt vannak most velünk ebben a helyiségben, és azokat is, akik a televízión keresztül követik, hogy mi történik most itt. Egy rövid összegzésre szeretnék vállalkozni az eredmények ismeretében. 13 évvel azután, hogy egy népszavazáson nagy többséggel az Európai Unióhoz való csatlakozásról döntöttünk, За съжаление, не знам нито думица унгарски, затова ще помоля моя гост, ще помоля моя гост Тамаш Секереш, тъй като аз не знам нито дума унгарски, да разкаже накратко какво казва в тази своя реч Орбан. Речта е дълга, около 10 минутки, няма да държим цялата, така че моля накратко да преразкажете. Значи, накратко, това става дума, че като оценява резултатите на референдума, напомни и референдума за присъединяването на тогава още Република Унгария за Европейския съюз. Вече не сме република и това трябва да се знае. И освен това референдума за присъединяването на Унгария към НАТО. Прави сравнение с тези две избори и прави един коментар, че повече хора са казали категорично не, като отговор на потенциалните мярки на Европейския съюз, отколкото толкова хора са казали категорично, не толкова категорично да, за присъединяването на Европейския съюз. Който не трябва направо да се оценява като унгарската манифестация на Брексита. Ние не плануваме Хуксит, но много сериозно съобщение към Брюксел. Значи, нашия министър-председател оценява референдума като успешен. Макар че не е валиден за според сегащите правилни актове и това ще се разказва, че защо аджаба не е валиден референдум сега, но почти същите много подобни референдуми за присъединяването към Европейския съюз и НАТО са били валидни. Те защо са били, това защо не? И това ще се разказва. Така, за да илюстрираме това, което Тамаш ни казва в момента, моя гост Тамаш Ено Секереш, ще ви помоля, колеги, четвърто видео да не покажете снимката от резултатите от избори и референдуми, проведени през целия период след 1990 година до сега, до този последния референдум в Унгария. За съжаление, не знам доколко зрителите ще успеят да се ориентират на екрана. Хайде да махнете поне за малко, да махнете колонките, табличката. Благодаря ви, колеги. Трудничко успява да се види от тук, но Тамаш, разкажи ни всъщност, ако говорим за участие в избори и за резултати, на референдумите, какво говори тази таблица? Значи, референдума, за съжаление, би започнал това, че този референдум, за съжаление, се интерпретира от либералните и левичарските медии
като един тотално неуспешен референдум, който е бойкотиран. Но трябва да се преглежда и в сравнение на другите всички унгарски референдуми, избори и всичко, което се случило от края на социализмът 1990 година. Значи, много важно, първият референдум беше да прекото избиране на президента. Почти никой не са отишли на референдума, тотално инвалиден беше и следващия референдум, този първия, беше чак след първите свободни избори. След това, 1997 година за присъединяването на Унгария към НАТО. Много е интересно, че тогава, вече по времето на първия референдум, процента, задължителния процент на валидността бил около 50%, като и сега. С тогавашната конституция, това се модифицира 1997 година, точно преди референдума за присъединяването на НАТО, за 25%. Покажете картинката пак, покажете картинката, защото там се вижда какви са изискванията за да бъде признат референдума за валиден. Значи, виждате там в колонката... Първото зелено. Да. Необходим процент участници за да бъде признат за валиден, докато първият вариант е 50, след това става 25. Само че и на този референдум за присъединяването към НАТО и после към Европейския съюз, на тези референдуми отново участват по-малко от 50% от хората. 49%. И според сегашната система и този първият най-много голям референдум също не се счита като валиден референдум. Значи не чакаме да сме членове на НАТО. Интересно е, че гласувалите с да на този референдум са значително по-малко и като процент, и като не брой гласоподаватели. Като реален, истински брой гласоподаватели. Защото те са около, не виждам добре цифрите от тук, но около 80%, нали така? Да. Така бяха. А сега говорим за 98. Дори като бройка, реални гласоподаватели в момента са повече, въпреки че процентът е малко по-нисък. Точно така, точно така. И след това, второто зелено можем да виждаме, това е референдум за Европейския съюз. За Европейския съюз, да. За 40... Я знам да виждам, през нощта съм събирал даните да увеждам езите и да, да може да ви показвам. По памет може около 46 бяха. 46, да. Точно така. Значи, нашия референдум за Европейския съюз също не е валиден сегашната система. Тогава е имало други правила. Тогава при 25% участвали от избирателите се е смятал за валиден. Значи, това става дума наистина. Даже и това трябва да се изказва. Че за референдум, за присъединяването на тогава още Република Унгария, към Европейския съюз, по-малко да гласове се дават, отколкото не гласува сега. Който... А и за Европейския съюз? Не, най-добрата новина за Европейския съюз. И за Европейския съюз, точно така. Значи, сега ще референдум има няколко съобщения към Брюксел относно това. В сравнение с тези две референдуми, трябва да се оценява сегашния референдум. Обаче, уважаеми зрители, би искал да ви разказвам и това. Имаше няколко референдуми, ще разказвам и за други. В 2008 година имаше референдум за безплатното образование, платен преглед в болниците и такива неща. Това беше референдум за три да. Тогава, единствено тогава, според сегашната система, скочат резултатите над 50%. Като става дума за парите на хората, на гражданите. Не за политически неща. Момент. Когато са питали за безплатното образование... Точно. Тогава над 50%. И за
безплатните медицински прегледи. Те безплатни, условно казано, защото те се плащат. Има си удръжки, но тази система на здравеопазване... Да, други системи има и сега има проблеми с здравоопазната система. Ясно, но тогава са се явили над 50%. Това е единствения случай, който се явили над 50%. Макар че 25 трябваше, тогава хората така са решили, че ще записва свят и едва има 51%. Да не влизаме подробностите, че абсолютно самите въпроси от трите въпроси, колко са получи, трите въпроси са скачали над 50%. Но трябва да се знае, че това е единственият валиден референдум в основата на сегашната система. Освен това, и това трябва да се напомни. Сегашните социалисти, либералните левичарски кръгове в Унгария, един друг референдум, 2004 година, 5 декември, ставаше дума за приватизации на болниците и, който е поважен въпрос, за облегчено двойно гражданство на нашите задгранични унгарски братя. Тогава сегашните левичарски и либерални кръгове, същите са, които са стреляли унгарците преди 60 години, Будапешт, времето на революция 56. Значи, тогава са призивали унгарските граждани да гласуват с не за двойното гражданство на задграничните унгарци. Световния съюз на унгарците и Фидес, и даже и тогава вече другите национални движения постигат, че да гласове са повече, но не са постигали, едва не са постигали 25%. Тогава още 25% трябваше да постига или да, или не, за да е валиден. Не беше трудно и преди и след това, но тогава едва не постигат. Обаче би трябвало да дават двойно гражданство веднага на задграничните унгарци. Много важно, трябва да се знае, че това, ако един референдум според унгарската конституция е валиден, това означава, че това удължава унгарското, всекогашното унгарско правителство да взима необходимите мерки. Ако иска, ако не иска. Значи, това, че нашия референдум според унгарските правила, унгарските закони, унгарската конституция не е валиден, няма нищо общо с Брюксел. Това е за унгарската вътрешна политика. Освен това, че за сравнение трябва да се преглежда с други, много подобни по значение референдуми, няма нищо общо. Това е част на унгарската вътрешна политика. Брюксел само единствено с това има работа и връзка, че 98% има категорично не като отговор. Би искал да ви напомня, уважаеми зрители, че от близки територии, близки за България и за Унгария територии, 1945 година Тито получава горе-долу около 90% Югославия. И Кримския референдум на Путин преди две години е около 96%. Е съсвено с по-голямо присъствие, но и Кримския референдум не би 98%. Унгарска е над 98%. Естествено, заради бойкота на левичарските партии. Но, уважаеми зрители, трябва да ви напомня още едно нещо. Античната Елада, не присъстващите на изборите, гласуваните, са казали, са назовавали първия път в историята като идиоти. Това е специалната гръцка дума. Антична гръцка дума. Значи, които не са присъствали, могат да се четат като идиоти според античната хеленска система. Другото нещо, че политическия унгарски народ, всекогаш политически народ винаги е по-малък от народ, от гражданите. Значи, които са дали глас от унгарските граждани, те са част момента на политическия унгарски народ. Като благородните през историята. Това става дума горе-долу. Другите, след това, след
предишния избор, не знам, че можем да показваме плакати и такива снимки от призивите на социалистите от тогава. След първия такъв референдум за унгарското двойно гражданство за граничните унгарци, тогава са призивали против нацията, открито родопредателство се случва. Сега отново открито родопредателство се случва, защото призиват да приемаме мигрантите. Докато са отказвали категорично за нашите задгранични унгарски братя. Значи не знам, аз като унгарски патриот от дясната страна, че тези хора и по сърцето си, и от мозъка си, как могат да се четат като унгарски граждани, като унгарци, като цяло. Защото след това, сериозно, ние на дясната страна, на десницата Унгария, не разбираме, че какво можем, какво трябва всъщност да уговориме с тия хора след това. Как могат да се наричат унгарци? Освен това има едно много положително не, като нас и трябва категорично да се изказва. Така, Тамаш, само че фактът си е факт. Вярно е, видяхме по резултатите. Вярно е, че и другите референдуми, преди това, които са били с активност под 50%. Аз, дори докато ти говориш, тъй като наистина на екрана не го виждам добре, но си направих труда да проверя на компютъра. 43,9%, почти 44% активността сега на този референдум, но 98,2% от участвалите са гласували с не, т.е. са се отхвърлили са идеята на Европейския съюз, желанието за презаселването на мигранти по квоти в различните страни. Конкретно за Унгария 98,2% са гласували с не. 98,2%. А ние ви питаме, уважаеми зрители, вас, българите и зрители на телевизия СКАТ, за България ви питаме. Вие съгласни ли сте Европейския съюз да заселва тук у нас не европейски граждани, мигранти по квоти, без разрешението на Народното събрание, на българските власти? Просто от Брюксел решават и пускат една квота и ние сме длъжни тук да ги заселим, тези въпросните мигранти. Съгласни ли сте? Виждате въпроса изписан на вашите екрани. Виждате и как можете да участвате в SMS-анкетата, като изпратите SMS с текст да или не на кратък номер 1914. Да, ако сте съгласни Европейския съюз да заселва тук мигранти без да ни пита въобще, нито нас, нито българските власти. И не, ако не сте съгласни. Надявам се да продължите да гласувате. Виждате какъв е резултата до момента. Така, в неделя унгарците гласуваха 43,9% участие в референдума, от които 98,2% казаха не на това Европейски съюз да може да заселва мигранти в Унгария, както той се реши, без съгласието на самите унгарци. Проверих сега резултата за 2003 година. Това е референдум. И забележете, уважаеми зрители, в Унгария са направили референдуми и за членството си в НАТО, и за членството си в Европейския съюз. И двата референдума са успели. Но и в двата референдума е имало под 50% от гласували. Конкретно за Европейския съюз резултатите са интересни. 2003 година активността е била 45,6%. Тоест от имащите право на глас унгарци, 45,6% са участвали в референдума, което означава автоматично, че 54% и 40% не са участвали. Т.е. пак под 50% е било. И интересното е, че тогава
83% от унгарците са гласували да влязат в Европейския съюз. И това, което каза Фарач в репортажа в началото, което ви пуснахме, ще се окаже вярно. Същите тези хора, които днес, онзи ден, са гласували с не на разпределението по квоти на мигранти отгоре от Брюксел, това са същите хора, които са гласували с да на онзи референдум през 2003 година за влизане в Европейския съюз. Като бройка, избиратели всъщност са по-малко даже. Гласувалите за влизане в Европейския съюз са по-малко, отколкото тези, които онзи ден има по-голям. Гласуваха. Да, да, да. Просто сметката е много проста. Така излиза. Разбира се, реакцията на ляво-либералните медии беше по цяла Европа, беше много интересна. Провал за Виктор Орбан, удар за Виктор Орбан. Тук гледам едно дранкало, което се пише за професор по култури, там не знам какво си, българско дранкало. Обича да дрънка, безполезник. Абсурдно антиевропейско допитване на Орбан. Да се допиташ до народа си е абсурдно и антиевропейско. Според това дранкало същото. В същото време говори, че в Колумбия имало демократично отхвърляне на мирното споразумение с марксистските бунтовници. Да ви кажа какво се случи в Колумбия. Повечето от вас вероятно знаят. Но там също имаше референдум. Далечна Колумбия. Южна Америка. В България, за съжаление, повече е известна с нарковойните, картелите, наркокартелите там. Но всъщност Колумбия има един друг много сериозен проблем, повече от 50 години. Една група леви бунтовници, марксисти, започнаха опит за революция преди повече от половин век. Постепенно, от начало движението беше наистина ляво, желание да направи революция с някакви идеи. Постепенно обаче нещата се изродиха до това, че те се превърнаха от части и тя в един от наркокартелите. Преминаха към доста терористични действия. И тази гражданска война в Колумбия продължи повече от 50 години. Отне живота на над 200 000 души. Милиони бяха принудени да се преселят. В крайна сметка, сегашният президент, сегашното правителство на Колумбия успяха да се споразумеят с бунтовниците, след дълги преговори, да заровят томахавките, да сключат мир, обещаха им пълна амнистия. Условията на този договор бяха подложени обаче на референдум. И въпреки, че социологическите прогнози говореха, че 2/3 от колумбийските граждани ще кажат да, приемаме това мирно споразумение, се оказа обратното. Малко над 50% казаха не на това споразумение. Не на мира въобще, а не на това споразумение, защото колумбийските граждани решиха, че някои от най-кървавите и чудовищни престъпления, извършени от двете страни, би трябвало да бъдат преследвани от съда и прокуратурата, защото са престъпления както срещу колумбийския народ, така и срещу човечеството. Просто ви правя паралели. В какви случаи, как се тълкуват референдумите, как се използват и как се употребяват. Това е резултатът от унгарския референдум. Сега достатъчно говорих. Аз ще ми се отново да дам думата на моя гост, обаче с един такъв въпрос. Добре да е. 98,2. Съгласен съм. Но все пак цялата политическа машина беше впрегната в Унгария. Цялата партийна машина беше впрегната в Унгария. Аз зная от резултатите от последните, от предпоследните избори, че нивото на доверие, и социологическите проучвания, нивото на доверие на подкрепа към сегашната власт, към сегашните управляващи е доста високо. А то е значително над 50%. Абсолютно. И все пак не излязоха 50%. Получи, хайде да погледнем, колеги, шесто видео, картите да покажем, които, това са карти, които на Унгария са разпределени по области, по общини, които моят гост ми подготви. Аз, честно казано, както е да, покажете ги. Шесто видео, картите така. Имаме ли ги? Задръжте го, добре. Между другото, и това може да се напомни, че този един вече вид,
да кажем, че полувиц, това разказва този плакат, подобен плакат на плакатите на Виктор Орбан срещу мигрантите, квотите на Европейския съюз и за кампанията. Такива плакати се използват. Унгарците много познават тия плакати вече. Този плакат се пише, че според сегаша система и за референдум за НАТО, и за Европейския съюз става невалиден. И там се пише, че пропаганда и Йосеф Гебес. Всичко е въпрос на пропаганда. исторически хумор. А от 6-то видеокартите имаме ли ги? Това е карта на Унгария. Какво показва тя? Тази карта показва процента на невалидните гласове по общини. Какво означава това, уважаеми зрители? Това означава, че има една виц партия в Унгария, се казва партия на кучето с две опашки, много смешно име. Вече се узнае, че нашите много мили либерасти и левичари са зад този вицпарт също и се активизира този вицпарт. Но много е бил обичани от десни патриоти, но сега се активизира като средство и инструмент на родопредателските левичарски и либерарски сили. И те са призивали хората да гласуват невалидно. И всичките глупости са рисували за бюлетините. Каквито само можете да измислите, че по-добре 100 сирийци, 1500 сирийци, отколкото един Виктор Орбан и такива неща, такива некадърни неща. И тук се вижда процента на негласовете. Будапешта се вижда, че е много либерален град. За съжаление... Е столицата. Освен това, че много хубав град. И аз много обичам. Никога не съм обичал като унгарец атмосферата и не съм сам по този въпрос. Освен това, Сегед, където аз съм завършил между другото българската филология, то е друг комунистически град. Там явно там много са обичали да гласуват хората инвалидно. Невалидни бюлетини. И затова е фактор, че те са издали 6%, които не се смятат в валидните гласове. И така 49% горе-долу с негласовете. Това, което ми обяснявате в момента, ако правилно разбрах, всъщност 43,9% са гласували на изборите, но това са валидните бюлетини. Да, има и невалидни. Това са валидните бюлетини. Има една партия. Освен това има близо 6% невалидни бюлетини. Над 6% една виц партия. Тоест оказва се, че почти 50% реално са гласували, че те не са гласували с нея. Покажете... Политически фактор става тази партия. Върнете, колеги, ако обичате бюлетината. Преди малко я показвахте. Върнете бюлетината за гласуването. За да обясним на зрителите за какво става дума. Това като пример, между другото... Така, това е бюлетината, нали? Да. Гласуваш с да, гласуваш с не. Задраскаш. А те са направили бюлетината изцяло невалидна, така ли? Да, и всичките глупости са рисували... Тоест, участвали са, обаче са направили бюлетината невалидна. Точно. Тези гласове се вадят. Точно. И затова се твърди, че процентът е доста по-нисък от 50. А то реално е около 50. Една вицова партия призива унгарските граждани да гласуват невалидно и издава 6%. И така, 49% горе-долу. И това напомнят либералните медии. Това обаче са обяснения. Нали? Ясно е... И в Унгария има много интересни неща, можем да видим. Това са обяснения за това, нали, извинете, но звучите малкото оправдание, че не е достигната 50% граница. Сега, моля за честен отговор. Според вас, господин Секереш, защо не излязоха да гласуват достатъчно много хора? Пак казвам, всички проучвания, пък и резултатите от изборите показват, че управляващата партия, заедно с други така, политически сили, които мислят в същата посока, по отношение на миграция и така нататък, имат доверие много над 50%. Да, точно така. Вероятно над 60%. Дори имат и може би и нагоре, поне по изборите, доколкото можем да съдим. Обаче не излязоха да гласуват. Защо? Истината е това, че и аз лично
Сам с това много сме чакали деня на гласуването и резултатите. До някъде сме чувствали, че няма да е валиден. Но знали сме, че по това отношение и предишните не са били валидни. Но това е проблем, че това не се знае в България, но и при нас има проблеми. Унгарският народ, унгарски граждани крайно са поляризирани. Значи, горе-долу половина на унгарските граждани, горе-долу тая половина, не всичките, за съжаление, за това също ще разказваме едни неща, съответно на патриотичната страна, на десницата, на унгарската десница специално, почти 50% са отишли. Горе-долу 50% на гласоводателите на унгарския народ е патриотичен. Много силно, патриотично настроено. Виждате и вие новините, не трябва да се обяснява. Ама другата половина, за съжаление, такава каквато е, каквато познаваме и българи. Всичките страни си имат такива неща. Има и Русия, има и в САЩ, всекъде. За съжаление, горе до 50-50%. И отвратителен начин, по отвратителен начин се злоупотребяват брюкселските кръгове и с ръце в ръце с унгарските родопредателски, левичарски, либерални партии, движения, да се изиграят това неразбирателство в рамките на унгарския народ. Това си има традиция, между другото, унгарската история от 500 години горе-долу, от нашествието на отоманците на средните територии на Унгария. Тогава също сме имали такива неразбирателства. И тогава горе-долу 50-50%. Защо ли е това, което казвате, ми звучи някак си... Има много, такива неща, много, съжаление. Много познато. Подобни обяснения се чуват и в България по този повод. И за народопсихологията, и за настроенията, и за външните сили, и за проблемите. Въпреки че Унгария е доста по на северозапад от България, макар че дълго време, много векове сме имали обща граница. Ако трябва да бъдем честни исторически, България и Унгария са имали доста векове, дълги векове обща граница. Знаете, че Белград, например, по времето на първата българска държава и по време на част от втората българска държава е бил български град. А пък на север от Белград е започвала Унгария. Точно. И ние сме свидетели, защото Нандор Фехервар се казва на унгарски. Нандор означава дунапски българин. Значи, ние като българ у Белград. Назваваме града и викаме града. Понякога и сега казваме Нандор Фехервар за Белград. Само да знаете, че знаем, че Белград е българ у Белград. Ние не сме го забравили. Това е история, отдавна през вековете, но мисълта ми беше, че не само генетично, както в едно предаване тук показахме, че изненадващо много сме близки с генетично с унгарския Прекален. Народ. Ама изненадващо. По-близки сме, отколкото да кажем с Хърватия, да кажем за руснаци, въобще да не говорим. Не само генетично, но и като чили по менталитет имаме доста общи неща. Абсолютно, категорично. Въпреки че Унгария все пак е била владение на Хабсбургите дълго време, борила се за своята независимост, но Хабсбургите, колкото и да са били империя и жестока империя, все пак са били доста по-напреднала и по-прогресивна от дивата Османска империя. Точно, съгласен съм. Но отклонихме се за историята. Дали няма чисто пак този народопсихологически ефект, който вие говорите, дали го няма е в Унгария. Абе защо да се мъчи сега да хора да гласувам, като то е ясно, че нашите ще спечелят. Настроенията са такива, че отговорите, че не искаме да ни заселват на сила, нали, без наше съгласие мигранти, ще спечели. А даже и да не се съберат 50%, то това не е важно, защото правителството ще реши. Пък правителството ще реши така. Има такива, има дезинформация от либералните и левичарските медии. Обаче също е много важно, че не по времето на инциденти на южната граница миналата година, ако точно преди една година,
държат народния референдум, тогава сигурно горе-долу 70-80% би отишли да гласуват. Сигурно сме. След една година се променили нещата. Другото нещо. Ние имаме още една атентатите... карта, която не знам дали колегите са успели да подготвят. Карта 2 съм е отбелязал на плана. Там се показва пък има какво да се разказва. Точно това. Има какво да се разказва. Значи, които са... Да погледнем. Това е картата на Унгария. На юг, долу, т.е. това е Сърбия. На изток се пада Унгария, а точно на запад, там където е най-много червеното, е границата с Австрия. Точно. Това искам да го обясня на нашите зрители, защото може би не вижда добре надписите на екрана. Та, какво можем да коментираме по тази карта? Точно. Червеното са отговорите не, т.е. не искат Европейския съюз да засилва. Най-категоричните територии. Значи, това показва, че на териториите, на традиционалните гласоводателски кръгове и общини на Фидес са гласували като войници. Според системата, както трябва. Докато можем да виждаме, че на източните територии, между другото, абсолютно винаги се случва, че присъствието съответно на всичко е. Винаги е видимо, сигнификантно е по-ниско. Освен това, това се компензира с гласоводателите на Йобика и на северо-источни територии можем много добре да го виждаме. Но това е проблем. Обаче, че Йобика призовава неговите гласоводатели да гласуват с не. За съжаление, активно не се участват в кампанията. И това е проблем, че има едно поделение, за съжаление... Йобика е една дясна патриотична партия. Точно, малка по-дясна партия. В Унгария, обвинявате дори на моменти, че крайно дясна бяха и залепили етикети, че са фашисти, едва ли не и така нататък. Да, глупости са, разбира се, но тези ляво-либералните клишета ги познаваме. Всеки, който нещо не им е изгонен с политиката, става фашист. Те, между другото, и Орбан се опитаха да изкарат фашиста на тази друга тема. Точно така. И тук някой патриотичния фронт и знаем такива неща и за българи. Да. Горе долу, горе долу. На фронта етикета фашиста залепен от такива подобни... И Фидес, и Йобика, горе долу са нивото на патриотичния фронт. Само да знаете, уважаеми зрители. Много важно нещо, че както съм ви разказвал, да не казваме даже, че унгарските либерали, унгарските левичари нямат право да се казват унгарци след тези две родопредателства. След това, има едно поделение между националните партии също, значи между Фидеса и Йобика. Йобика иска малко да се въздигне, да става народна партия. И сега повече виждат, според моето мнение, има много добри познати приятели от Йобика. Не искам да ги убеждам, но сега... Виждат своя шанс. Да, виждаш своя партийните интереси са първи. Така. Докато наистина се казва и от Фидес най-висок звук, но това абсолютно правило и цивилни организации с никаква връзка с правителствената ни партия са казвали, че този референдум не е за укреплението на властта на Виктор Орбан, не е за правителствената партия, не е за Фидес. Това за унгарския народ, за унгарското бъдеще. Добре, там още. Ясно. Времето ни обаче много напредна. Затова, в крайна сметка, от тази реч, откъс, която чухме на Орбан, аз разбрах, че правителството възнамерява да предложи промени в Конституцията, с които да всъщност закрепи в Конституцията резултатите от този референдум. Тоест, въпреки, че референдума не е задължителен, той като няма 50%, все пак Орбан смята да... Като съдбата на нация е въпросът. Така. Правилно ли съм разбрал от това? Той сега предстои разглеждане на промени в унгарската конституция. Има ли мнозинство в парламента, което да... Има. Има конституционно мнозинство. Това исках да въвежда с Йобика и Фидеса, както съм разказвал, че... Знам, че има конфликт на интереси момента между Йобика и Фидес. Всяка страна има такива неща. И тук има конфликт на интереси между десните партии. Случва се. Но
според моето мнение, не само според моето мнение, сега е момента. Като какво и да се случи по времето на референдума, Юбика и Фидеса най-близкият начин трябва да се съдейства по интересите на унгарския народ, не по партийни интереси. И за модифицирането на конституцията трябва и гласовете на депутатите от Юбика. Но ще възгласуват, защото... За да станат конституционно мнозинство. Точно, защото... Какво според, става дума? Според тебе те ще подкрепят ли? Разбира се. Трябва да разказвам още едно нещо. Много важно, че Юбика изстрелват идеята на референдума първо, но след това малко се оттеглят от въпроса. След това Фидес взима идеята и Фидес и прилага идеята. След това не подкрепват референдума, само модифицирането на конституцията без референдум. Но това е проблем, че добра идея, без никакъв проблем биха могли да направят Фидес и Юбика с съдействие в парламента. Един проблем има. Брюксел не би се интересувал от решението на сами унгарския парламент. Затова укрепва моята партия, че трябва да има един референдум и народът трябва да казва не. Ние не казваме, че глас народ, глас Божи, защото е коштунство. Но освен това, гласа на народа много важно нещо. И след това се направи референдум. Ще гласуват, няма да има проблем. Вие и Виктор Орбан и всички, които говорите така, сте едни популисти, сте една популистка партия. Да. Всеки, който слуша Vox Populi, т.е. гласа на народа, желанието на народа, според тези ляво-либерали, те се пише, че са десни партии, но всъщност са левичари. Да. Либерал-болшевики са. Всеки, който слуша гласа на народа, е популист. Ако не могат да улепнат етикета директно фашист, те казват, че той е популист. Такъв десен популист и така. Аз се чудя, ако няколко дни преди референдума унгарците просто бяха махнали за кратко охраната на границата и беше случило ето това, което се случи вчера. Вчера, това са кадри от вчера и от онзи ден във Франция и Белград. Колеги, покажете ги кадрите, трето видео, да се чуди, ако това се беше случило, бяхте освободили границата да понавлязат малко от тези симпатяги. Това, което виждате, са кадри от Франция, от Кале, близо до Ла-Манша. Това са хора, които настояват, че тяхно изконно право е да прецапат цяла Европа и да отидат в Великобритания. Великобритания каза, не вижте им. И тук започват да нападат полицията. Това са кадрите. А след малко ще видите едни други кадри, които са още по-интересни, защото те са от Белград. Бунтовете, развяват английското знаме. Това са изконни британци, които... Разберете ли, тяхно изконно право е така просто да се отидат. Няма значение, искат ли ги, не ги ли искат. Имат ли документи, нямат ли документи, с какви мотиви отиват, така. Тази картинка, ако си я бяхте устроили самички в Унгария, интересно ми е дали нямаше не 50, ами 65 поне процента да отиват да гласуват. Много ми е интересно. А сега ще видите и кадрите от Белград. Там бунтовете са, знаете ли защо? Не знам дали знаете в Унгария защо. В Белград вчера и онзи ден има сблъсъци с полицията на мигранти. И това би искал да напомня, че в Унгария няма такива неща. Благодарение на оградата, благодарение на Виктор Орбан. Чакай малко. Зададох въпрос. Знаете ли в Унгария защо вчера и онзи ден има сблъсъци в Белград между мигранти и полиция? Не знаете, ама ако това беше използвано, беше станало по-рано. Биете, защото сърбите не ги пускат да стигнат до Унгария. Да. Тези хора твърдят, че имат изконното право да си влязат в Унгария както си искат. И ако тези кадри бяха показани, колеги, имахме ли ги тези кадри или спестихме си? И няма значение. А, ето ги. Те за това говорят. Това е от Белград. Иска да затворят границите си. Не, те са много обидени, че не ги пускат да отидат до Унгария и затова настоят, че тяхно право е да влязат в Унгария. Разбира се, те не искат да останат в Унгария, да минат от там нататък, но това е Белград, това са протести от последните два дни. Като и пред 500 години, между другото. Да. Така.
Както виждате, до един са майки с дечица, нещастни, отрудени и така нататък. Добре, достатъчно. Достатъчно, видяхме за какво става дума. Има достатъчно възраст. Изпишете телефоните, колеги, за връзка. Виждаме. Войнишка възраст. Не искам да спекулирам, но е факт, че са все млади хора, 90% от тях са млади хора. Точно. И не знам кое ме е внушило, че е изконно тяхно право да се минават както си искат, да отидат, и то те искат да отидат там някъде, че им дават повече пари без да работят. Българските мигранти в Унгария, бягащи от робство тук и от наистина в Унгария, когато са отишли, какво са правили? На помощ ли са били или са станали най-добрите градинари? Помагали са били. И помощните са били. Много е важно, че ние имаме, а го е другото, унгарските козаци. Козачеството и там се оформира. Там се казва хайдуство. Има унгарци хайдути. И унгарски хайдути. Хайду се казва. Нека да чуем сега. И от България са частично. Да, нека да чуем сега зрителя. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. От къде се обаждате? От Добрич. Слушам, Добрич. Казвайте. Ами, господин Иванов, тук вижте сега какви големи такива ситуации се създават от един референдум. Защото първо, ние знаем, че за да участва един човек в един референдум, той трябва да има разбиране по политическите въпроси от ползите и изгодите на обществото от въпросите, които се решават в референдума. При положение, че не са подготвени да отговорят на дадения въпрос много хора, те от чиста съвест не отиват да гласуват по проста причина, че те не знаят правилния отговор. Или от мързо. В случая въпросът е доста простичък, дълъг ема е прост, така че едва ли не са разбрали. Това го казвам във връзка с това, че казахме, че априори не можем да приемем факта, че щом като човека не е отишъл да гласува, че той не участва в референдума. Всичко това е едно такова виждане, което аз лично смятам, че това нещо тежи на българските избиратели. Какво имам на предвид? Например, с този референдум, който е в Унгария, унгарското общество блокира решението на Виктор Орбан за това, че той иска да прокара една определена в полза на родината си кауза. Извинете, ще ви поправя. Не го е блокирал. Значи, за да бъде задължително решението на референдума, той трябва да има участие от поне 50% плюс един глас. Но това, че не е задължителен, не блокира такова решение. Нали разбирате? Той в българското законодателство е така. Ако бъде постигната определена активност, става задължителен. И в България е така. Ако не бъде постигната, вече зависи от решението на съответните компетентни власти. Те могат да го приемат, а могат и да не го приемат. Ама, господин Иванов, нека си спомнем нашия референдум, който мина за атомната централа, и си спомняте, че нашите политици взеха абсолютно неадекватни решения спрямо референдума, който протече. В същия момент сега ни чака нас референдум, и аз така както гледам това там в ляво от вас диаграмата, има, въпреки всичко, вижте, там има едно зелено петно, където действително има българи, които могат да си кажат каквото си искат. Значи, това няма логика да има там едно зелено петно. Е, има ги обаче. Аз на друго, благодаря ви за обаждането, на друго искам да ви обърна внимание. Няма да коментирам нито въпросите, които останаха, нито въпросите, които отпаднаха от референдума, предложен от Слави Трифонов и сценаристите му. Сега разбрахте ли, уважаеми зрители, защо беше този неистов рев, когато имаше предложение референдума да не бъде заедно с изборите, а да бъде отделно? Унгарският референдум, при тази масирана кампания, която се водеше за и против, при ясното мнение на унгарския народ, то е ясно и по гласуване на избори, ясно, и социологически проучвания и прочие, беше обаче не заедно с избори. И не успяха да съберат 50%, събраха 44%, 43,9%. Дори референдума им за избори, за влизане в Европейския съюз, където тогава, а вероятно и сега се още над 80% от унгарците бяха за, и той не успява да събере, той събира 46%.
Разбрахте ли защо беше този неистов рев и настояване непременно референдума по въпросите на Слави да бъде заедно с изборите? Ще ви кажа защо. Пак казвам, не коментирам доколко са правилни, неправилни въпросите, до какво ще доведат, не го коментирам. Защото на организаторите на тези референдуми, на кукловодите, които организират подобни неща, не обвинявам Слави и сценаристите, тя може да са искрени, но на тях е пределно ясно, че няма да могат да изкарат необходимия брой избиратели, ако референдума е само, т.е. ако има само референдум. Няма да могат. А виж, когато тръгнат заедно с другите, им вкараш 2-3 хубави такива популистски въпроса, може да се постигне необходимото мнозинство, което пък ме кара да просто да ви помоля да си мислите. За какво гласувате, гласувате ли, не гласувате ли, как гласувате, без да коментирам нищо. Много, не ни остана време за зрители. Звънят още телефоните. Няма да мога да включа повече зрители, за да не влизам в времето на следващото предаване. Единственото, което ще направя, да ви помоля господин Секереш, моя гост Тамаш Секереш, да коментирате резултатите от това гласуване, окончателните резултати. Съгласни ли сте Европейския съюз да заселва небългарски граждани в България без разрешение от народа? Не съм изненадан. 13% отговарят с да, 87% отговарят с не. Не съм се изненадвал. Между другото, да видим и процентите на писъствието. Това е също много важен въпрос и ние знаем от недея. Но... очаквах, че повече хора ще гласуват. На други въпроси са участвали доста. Бе, средна активност, да ви кажа. Но между другото... Три цифра, но средна. Сигурен съм. Аз като унгарски патриот, но същовременно и българолог, който от години живее тук в България. Че. Ако България беше този референдум, валидността на референдум не беше въпросно. Сигурен съм за няколко исторически причини. Има национален консенсус поне в рамките на българската нация, поне съответно този въпрос. Аз сигурен съм като българлог. С дребни изключения, да. Основните политически партии, включително в левицата, са за... Да. Гражданство български партии. Да. Не, вие говорите за ДПС, доста. Тя ги изключва въобще. Има преди разни такива, дето са в Миманса, дето се пишат някакви политици от някакви измислени партии, ама те не събират 1% на избори, така че. Основните политически партии, включително левицата, и аз там включвам, нали, БСП и други такива по-големи леви формации, които все пак имат някакво влияние, и те бяха гласували с не на такъв въпрос. Да, има и такива кръгове и в България, но сигурен съм, че тук поне 70-80%. Горе-долу така би се изглеждало и цялата страна. Сигурен съм, че тук не щеше да им валиден референдум. Като крайни изсечения бих казал, че малко сме били разочаровани ние унгарци, че без никакъв проблем не сме постигали 50%. Има какво да учиме и ние. Най-много ние унгарци има да учиме съдействие между различните патриотични партии. Десни и подесни партии. Една унгарска десница трябва да се оформира. Ако има една силна унгарска десница, тогава смейки се ще разбием либерастите и левичарите. Но ако се бори едно се друго, унгарец, като през историята, не само едно време, това е проблематично. Това е едно нещо. Другото нещо. Би искал, аз като унгарски патриот, българлог, тук живеещ унгарец, като член на Общество Орбан и като член на младежката организация на Виктор Орбан, че българи, драги българи, да имате смелост, да имате воля, да взимате своята съдба в своите ръце, изискайте същия референдум България и гласувайте. Гласувайте, спасете България от тази историческа опасност. Ние, унгарци, ще бъдем зад вас, както и по времето на Янош Хуняди, ще ви подкрепнем. Ние не можем да ви освободиме и вие трябва да искате да се освободите. Според мен ще успеете. Ние сме с вас. И да живее българо-унгарското братство, естествено. Да живее българо-унгарското братство, да живее България. Благодаря за участието. Да живее Унгария, разбира се. Благодаря за участието. Моя гост беше Тамаш Секереш, една младежката организация на ФИДЕС.
голям унгарски, но и български патриот, член на Дружеството за българо-унгарско приятелство, по темата за унгарския референдум, реакциите в Европейския съюз. Благодаря за пожеланията, благодаря и за оптимизма. Дано сте прав, господин Секереш. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Следва Турбулентност. Ангел Божидаров от Бургас.